Така, приятели, всеки път, когато имам серия от видеа, си имам един фаворит. Сега, много ви моля за внимание. Изключително интересно предложение. Сега ще ви разказвам доста. Видеото ще е малко по-дълго, защото този имот наистина си струва. Само да ви кажа, намирам се близко до Нея Каликратия, на около 150 метра от морето. Всъщност, тук даже има гледка малко към морето, но нека да ви разкажа повече. Сега, парцела, в който се намирам, е 600 квадратни метра. Ето го. И в тези 600 квадратни метра, освен че имаме, разбира се, задължителното барбекю, заграден, изчистен, ще мина и отзад. Има си цялата инфраструктура, ток, вода и всичко останало. От това си едни 600 квадрата. Къщата, покрай която минавам, е от моите любими, сглобяема къща, която всъщност изисква изключително малко ремонт. Която е 100 квадрата. Площата е 100 квадрата, самата къща е към 85 квадрата. Аз след малко ще мина пак отзаде, за да ви разкажа какви са възможностите, но забележете тук какво има още. Това си е още един апартамент. Ето го. Значи в тези 600 квадрата на практика имаме две къщи, защото това всичко е узаконено, разбира се. Сега, забележете височината на къщата. Тук, отгоре, може да бъде направен втория етаж. Така наречената софита, не втория етаж, но така наречената софита на тази височина, покрива го, той без това покрива е за ремонт, като го гледам, значи покрива се вдига и тук е на това место точно. Може да има още една стая по цялата дължина, софитата, която ще има уникална гледка към морето. Дори и в момента има гледка към морето, ето я. Ето аз където съм в момента, това е морето. Нали? А тук отгоре ще бъде просто супер. Тук има дървета в момента. Сега, много елементарен ремонт е тази къща. Изключително е запазена, плочата е много, много добра. Тоест, аз вътре като гледах, тя вътре си няма една пукнатинка. Отвънка е една изолация, смяна на дограмите, даже имаме си климатик. Смяна на дограмите. Забележете, че плочата няма пукнатини. Ето, вижте. Ето. Това е много рядко се случва в Гърция, в този район, защото тук е много песичлива почвата. Сега, значи 100 квадрата. В тези 100 квадрата, те са 100 плочата заедно с след това, но колко да е тази тераса? Няма 20 квадрата, значи нека да е 15, т.е. вътре имате едни 85 квадрата жилищна площ. И влизам вътре. Най-хубавата новина е, че всичко това може да се прекрои без абсолютно никакъв проблем, защото е сглобяем тип. Отвънка една изолация, отвътре един гипс картон, отгоре, даже отгоре тавана може да не се пипа, защото е в много от всичко е в отлично състояние. Тук нито е текло, нито е имало някакви проблеми. И сега гледайте какво става. Огромен салон, вижте какъв прозорец навън. Тук имаме бар-плот към кухнята. Ето я и самата кухня. Абстрахираме се от това, че тук какво е състоянието в момента. Даже има печка. Ето печка, може да си готвите тук. Подарък е печката. Така, кухнята никак не е малка. Абсолютно достатъчна. И се почва. Спалня е едно. Колкото да се вижда, тя изобщо няма нужда в момента да я показва много. Спално помещение 2. Никак не са малки. Забележете, 2 легла и гардероб. Изобщо не са малки. Това са 85 квадрата, 3 спални, идеална къща. Спалня 3. Между другото, изчакайте до края, ще кажа цената. Тавана, както казах, е идеален. Т.е. никъде нямаме течове. Височината е голяма. Изключително много се радвам и от височината на банята, защото тук е капандурата за нагоре. Но всъщност тук височината много ме радва, защото и аз си влизам спокойно. Тавана е поне на 2,80. Т.е. висока, хубава къща. И ще излезем още един път на верандата. Леле, само столовете ги видите какви са. Правилно. Нито една пукнатинка. Нито на пода, нито на стените. Явно е супер здрава основа тук. Тази къща за тези години да не е мръднала е уникално. Тоест, тук може да си построите каквото си искате. Право е супер. Браво. Много съм възхитен, както казах от самото начало. Това е имот, който много си струва, особено когато чуете цената.
И поглеждаме пак навън. Отново. И сега идва момента за... тук между другото се влиза през частен път. Ето го там. И сега, мили приятели, идва момента за цената. Дръжте се, седнете, не дишайте, защото цената... И като ви кажа, почне ми звъните да я капарирате веднага. 120 хиляди. За 120 хиляди евро, мили хора, купувате тази уникална къща в 600 квадрата двор, който ми се обади първи, печели. Изобщо не се чудете. Телефона ми го знаете. Айде пак ще го кажа. 0893456 902. Краси съм за тези от вас, които не ме познават. Бързо звънете и капарирайте тази къща. Уникална. Уникална. На 2 етажа може да си я направите. Така. Това е за сега. Звънките.